Трябва да взема номера на Морганата да се усамотим някъде. Но, да са байнат. Ау! Аз ще я целя с отрова, тя ще ми фърля клетки. Кой ще ти го бъде? Клетки, брат. Си болен. Аз съм по фетишите. Обичам да не мърдам. Ще ме завърши за леглото. И се чува само ра-та-та-та-та-та-та-та. Аз съм по фетишите, обичам да не мърдам. What the fuck? Пълен човек. Да, виж ли се на как се е разголял, брат, че настина. О, какви гърди извари Тарика. Ми дарил се, виж го как е зяпна, ако ми се смееше. Но аз поне съм човека. Вижте еднаква малка. Ти има садна, брат. От нашия отбор само ти си човек между. Моргана, какво е, Моргана? Ти човек ли е? С крила? Ветрове. Чакай. На кого е нужна китара без струни? И след малко само се чува припева. Ветрове, махай с крилети, бе. Гонят ме през нощните клади, а косачи раздират безпощадна душата. Влез ми Душата. Лъкни, бе. Кажи ми, кара съм толкова готин. Като теб. Невъзможно, брато. Бах малко. It's impossible! Impossible! Тя Лили Иванова не е трудна. Лили Иванова е лесна. Лили Ти Иванова. греш. Ти получа греш. Да, Няма да питам, брат, няма да питам. не го ако бъркай, това е. Завърза ли те за леглото? Много се зле, бе. Абе, ти ме изкара някакъв, бати. Ей! Ей! Ти! Мърши. Ей, мърши. Яко ли ще е на нея? Сигурен си? Сто сута, така да цъкам на някой дето само с... Бъди дърво. Имитирай български национален отбор. Мотива. Брат, ще ли свалят ли? Не, няма свалят, нямат право. Няма копирайт. Има само хейт за българския национален отбор. Ние нямаме български национален отбор, бе. Не, едва. Yes, baby! Yes, baby. То с Лилито. Кой ми се смееш, че с Лили Иванова, бе? Нещастно. Абе, бе, аз ще имам майката, не има как. Ти си го бъзи към сега, докато ни пукне, брат. Докато ни я опани още един път. След малко искам да... Аз си гледам го пака, брат. Стига плака, че ме натъжава, бе. Брат, тя е някакъв майндфък ми прави бази жалки. Аз не исках да те обидя наистина, бе. Исках само да ти сладна самочувствието, че като пораснеш да живееш в маза, бе. Ти живееш на баща багажик. И бах ти багажтика, брато. Лили Иванова ще криш. Винаги на мода, Лили Иванова. Ние не остаряваме. Кой не остарява те на 90 години? С твой идол. Моя идол, аз заради Лили Иванова певец станах. Искаш да ти покажа? Коя песен искаш, моето момче? Каква неловка тишина. Давай, вихаре. Тук, бре. Стай невидимо. Невидим. За тебе всяка съм съм невидим. Разбарай всичко, е! Не, вярвам, те са пей. Това, дами и господа, беше Лудогорец! 92 минута на матча, Косми, матча спасяване! Не знам какво... what the fuck, какво прави този дебелак тука? Аре, супер. Кажи ми, Дака, как? Кажи ми, Дака, как? С този твой лав крак! О, чакай, аз ще да пия авторско парче след новия кил. Готови ли сте, момчета? Готови ли сте, деца? Дай сме, капитане. На риската на джобчето, скъсало се копчето. Боцо тук, боцо там, копчето заших си сам. Виждам тела навсякъде. Този е разрязан на две. Мисля, че знам кой е убиеца. Дариус. Взем кота, бе, Дариус.